Здравейте! Вие сте с блога на Нико.Free.bg. Аз съм Ваньо Каменов. Намираме се в Калина Палас, хотела в град Трявна, в който с моето семейство решихме да прекараме коледните празници. Във връзка с това искам да ви пожелая на всички едно прекрасно изкарване на коледните празници и да се видим в следващото видео след Нова година, където ще ви разкажа за новите неща, които съм подготвил за вас. Уверявам ви, има много какво да видите и да чуете. Като начало, това ще бъде новия видеоблог, който аз подготвям специално с теми, които ви вълнуват от вашите имейли, които сте ми изпращали през няколкото месеца активна работа тази година. Всички въпроси, които ви интересуват, ще ги разгледаме много подробно, много внимателно и ще намерим техния отговор. Пожелавам ви прекрасни празници, бъдете живи и здрави, се видим след Нова година, до следващото видео. Чао!